нашите гости. Радваме се, че ни уважихте. Надяваме се да ви хареса нашия труд, посветен на Васил Левски. Децата се постараха, пък каквото се получи. Вие ще кажете след това. Имало е в нашата история тежки дни и други времена. И герои имало е хиляди, за един ще пееме сега. За един ще пееме сега. Левски апостоле, чист добър човече. Левски апостоле, днес с тебе се гордеем. Левски апостоле, чист добър човече. Левски апостоле, сега за тебе с обич пеем. Много пъти слушали сме всички разкази за теб, за свободата и словата твоите любовни. Ако вечера спечелим всички, ако загубя, губя само мене. Левски апостоле, чист добър човече. Левски апостоле, днес с тебе се гордеем. Левски апостоле, чист добър човече. Левски апостоле, сега за тебе с обич пеем. Сега за тебе с обич пеем. Сега с обич пеем. Мили родители, уважаеми гости, добре дошли на нашето тържество под надслов С моята смърт не свършва пътя, който трябва да извървите. Днес сме тук, за да почетем 151 годишнината от обесването на най-великия български революционер Васил Левски! Цял живот си мисля за тебе, апостоле, както се мисли за брат, за крилник и Бог. Ти в крилните въдни си вечния гостеник. Ти за силните духом си пример строг. Свети, свети сълзата народна в твоята шепа. Ти ни показа как може един да стане за всички подкрепа. И остава, апостоле, твоето име. Свято остава, апостоле, твоето име. Твоето черно весило подпира просторите. Там се белеза винаги твоята риза. И от своите пъти ти свой път истории. За живот ние към мъж да възлизаме. Свети, свети сълзата народна в твоята шепа. Ти ни показа как може един да стане за всички подкрепа. И остава, апостоле, твоето име. Свято остава, апостоле, твоето име. Свети, свети, сълза народна. Свято остава, апостоле, твоето име. Кърваво слънце, простора мътен, зимно мъртвил, робска несрета.
и с дълбоко не плач, а тътен, гарване и ти, птичо проклета. Юнакът носи юнашка рана, когато тръгнем да го изпратим. Бялата риза му е премяна, черния гарван му е побратим. Не моли Прошка, не иска ода, а вярва само в кръвта пролята. Него жалеят звяри природа, сета и вълци вият в полята. Хей, Геор! Ела насам! Ела! Не бой се! Погреба ли го? Бре, Фенди, кого да съм погребал? Само един имаше за погребване! Висеше тук! Бог ми е свидетел! Когато лъжеш, не викай Бог да ти помага! Не съм аз, Мировай! Ти си! Цяла нощ никой не се е мяркал тук! Едва преди час каруца излезе от София! Мина право под бесилото! Георът сряза въжето! Конят без да спира отмина гробището! Една каруца мина, една се връща! Ама сега няма дъно! Къде е? В гроба остана! Сложи го под него, да не лежи на голата земя! Запомни ли къде е гробът му? Там! Помни го! Хубаво го помни! И когато те попитат, покажи го! Че кой ще ме пита, Мировай? Как кой? Тези след теб, народът ти, ще питат и ще дирят гробът му. Вземи, купи тамян, найми папас, направете какво трябва по вашата вяра. Защо, Мировай? Обеси го, свърши пътя му. Не е свършил пътя му, пътят му сега започва. От това весело започва. Смъртта е край, също и начало. Така ни учат и моята и твоята вяра. Няма го. Свърши земният му път. Скръп и студ са сковали земята българска. Само леденият вятър раздася любимата песен на апостола.
кръст, ще ми остане поне гроб от България и всяко ще го знае. И няма гроб, и вятърът не знае къде е. През тръдите, каменаците и традаците. От Георгиево, та до Карлово, през Балкана, Къкрина и София, през земята, българска необятна. И звездите не знаят къде. И няма кръст, и трепти като пламък в кандилото, вярата българска в дякона. Скътали сме в сърцето българско и не те търсим сред мъртвите, защото вярваме във възкресението. И звездите не знаят къде. И гробът си не е нито под камък, нито е долу, нито е горе, някъде навред сърцата ни. Пътят ти не свършва под бесилото. Времето е забравило името си. 151 години го връщаме, апостоле, 151 години го носи в сърцата си. И пътят ти, него не сме го изгубили. Спъваме се, падаме и отново по твоите стъпки, дяконе, вървим. Пътя не сме изгубили. Времето е забравил името си. Спря, смали се и се върна. За тебе, Василе, ти живееш в него. Топти сърцето ти на границата на вечността и безсмъртието и започва пътят ти. Започва от домът и води до целия свят. Вароса на малка къща, шарени черги и възглавници, с наредени бакърени съдове, двор с цветни лехи, както е само в Карловско, и болка, робство и тъмнина, честен, справедлив и щедър Иван Кунчев, но 1851 година семейството остава без него. Сама с 4 деца Гина работи денонощно. Не се оплаква. Тя иска да изучи своя Васил и да го образова като даскал, зограф или свещеник. Гино! Гино! Синът ти Васил е вече на години. Ти си сиромахиня. Дай ми го като слуга. Ще ти давам годишна заплата. 2 коли дърва, 10 кила вълна и 30 гроша. Чиста пара. Мари Гино, дай Васил за слуга на мъжа ми. Той е голям търговец. Добре ще бъде на момчето ти. Помисли. Мисля, не съм спирала да мисля и не го давам. Васил не е роден за проста работа, за друг занаят е роден. Няма да слугува на богаташите, дякон или даскал ще стане. Така мисля и така го виждам. Разум и вяра на хората да носи. Разум и вяра? А на тебе кой ще помага? Ще се справя. Умни и справедливи са момчетата ми. Трябва да учат. И въпреки това, Васил става послушник при вуйчо си. Обикаля по селата и събира помощи за Светогорския манастир. И иска да учи, пее и открива храма. И натърпи неправда, както към себе си, така и към другите. Този извървян път, как ти говори, дяконе, видя ли народа си тогава? Тогава ли постави кръгълния камък и скъта вярата в душата си и изгради храм на истината и правдата за свободата, а на алтара обрече там живота си. И до кръста сложи камай револвер и от горски пътник стана дякон Игнати. Лъски го нарекоха по юначество и дух. Мили, братя българи, време дойде веки и ние да съкрушим
наш живот в това безчестно робство. По-добре, братя, смърт, а не дълговечен рабски живот под тия безчеловечни турски мъки. Ставайте, братя, на оръжие, мало и голямо, за нашата мила свобода и независимост. Жестоки речи, жигосани сърца, но пътят те връща в Карлово. Какво си да мислим, сине? Толкова години, молих, търсих спасение на душата си, но чувах плача на народа, мале, на посечените, потучени и продадени. На тях трябва да се притека на помощ. На заробеното си отечество, свободен трябва да мисля. И по този път вяра трябва, чедо, вяра има, винаги ще има. Вземи косата ми, я скри в съндъка, мале, и кога чуеш, че съм загинал, да я извадиш, да се опее и погребе вместо мене, защото би ще остана неопят и непогреба. С Богом, мале! Чедо! Сине! Нека се отрече от себе си. Нека вдигне кръста си и така нека ме последва. Защото който иска да спаси живота си, ще го изгуби. А който изгуби живота си, ще го намери. И пак е празник, Георгиев ден във Войнягово. И пак е ти гласа ти, с благословията на хората. Благата майка, що е родила такова чедо? Даскале, обича децата, вижда и в тях бъдещето. Не учете децата как да се боят от турчина, а как да се освободят от него. Те ще видят свободата. Ние ще мрем. Бъдещето е с лицето на дете. Няма да играете. Разум и сила трябва да имате, а не страх. И историята да знаете, за да вървите напред. Чети. Българите толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя. И колко пъти са взимали дан от силни и мъдри гърци. От целия славянски род най-славни били българите. Първо те са се нарекли царе. Първо те са имали патриарх. Първо те са се кръстили. И най-много земя те завладели. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани. Учителю, защо се в миналото гледаме? Нямаме държава, раяни викат. Защото чакаме някой да ни освободи. А кой ни освободи от византийците? Арсений Петър, царете български са вдигнали въстанието и преборили Византийската империя. Така е. Хем тя била по-мощ от Османската империя. Близо е вече българът. Не ще вече роб, а свободен човек. Учителю, а защо е важна свободата? Вкъщи все това се говори. Вяра, чест, свобода. Ама там мисля, че не чувам и не разбирам. Защото човек се ражда свободен.
Живот без свобода не е живот. Свободата е важна за всеки от нас, както и за цялата държава. А ние така нямаме от 500 години и никой даром няма да ни я върне. Трябва сами да си я върнем, да си изградиме нашата България и да сме равни с другите народи. Учителю, за толкова славни български царе знаем. А като се освободим, кой ще ни е цар тогава? Ако е само за цар, той сега си имаме султан. Нам не трябва не господар, а свобода и човешко равенство. Вие ще сте тези, които свободно ще живеете. И трябва да внимавате и в думите, и в делата. Юнаци да сте! Юнаци ще сме! Левски разказвал за Караджата, за Раковски. Свободолюбието му не се понравило на турските власти. Потеглил към онези отвъд Дунава, готови да умрат за отечеството си. Байрактар стана в знаменосеца Панайотски. Знаменосецът ми бе пъргав и решителен като лъв. Момък на около 28 години, безстрашен и смел. Единственото нещо, към което имаше страст, бяха свободата и старите народни песни, на които той беше майсторски певец. Войводо, но искам и аз да дойда. Пушка ми дайте. Ами ти, знаеш ли какво те чака на Балкана? Готов ли си? Куршум да те пронизва, сабия да те сече, на кол да те набиват, жив да те горят. Готов съм. Жадни сме да видим отечеството си свободно. Браво! Трябва да го дигнем този народ. Стига мисли само за черката си. Към Балкана трябва да гледа и да ни чака. Не е важно само да дадем живота си, войводо. За толкова народ трябва да мислим за работа. Вървим ние и Стара планина. Влад вече, трети ден. Виждаме един овчар. Дай ни, викаме му, една овца. Ние сме народни хора. Виждам, че сте народни хора. Зато и дайте ми 5 жълтици, а аз ще ви дам една овца. Абе, българино, какви жълтици искаш? Ние за твоята свобода сме тръгнали да се бием. Сигурно, но свободата няма цена, а овцата струва 5 жълтици. Ей, за този народ сме тръгнали. Не бива така! Мнозина са друго яче. Тежат и робските синджири. Напънали са всички сили и само търсят случаи да се оттърсят от егото. На тях трябва да се уповаваме. Така е, обаче ние трябва да знаем, че никога няма да се подготвим както искаме, защото му се ромаси. Друго, ако нашите богати хора не видят нещо по-важно, не ще вземат участие. Ако ние се забавим, аз все се боя, че вече ще е твърде късно. Тежко на ония народ, дето все чака, а не се съвземе сам с всичката си сила. Хайдушкия живот бе твърде суров, без печени ягнета и руйно вино, несъобразителност и разногласия. А работата не беше подготвена за въстание. Нямахме никаква организация. Бавим се. Други народи чакат оръжието ни. Не трябва бързане. Трябва да работим по чисто в българско и да се облягаме на вънкашна помощ. Не на празно е казано.
бързата работа излиза ябова. Нашата свобода от нас зависи. През 1869 година Левски заминава за България с цел да организира българския народ. Български революционен централен комитет е в Българско. В кой град е? Няма да се знае. Навсякъде и никъде. Че ще се вдигне въстание за кратко време, бе взел категоричното решение да създаде вътрешна революционна организация. Той разбира, че трябва да се преосмисли плана за национално-освободителната борба. Трябва да посветим народа, дяконе! Трябва от училището! Народът не е подготвен! За какво си отишъл да мреш? Ако не иска да помогне, ако те продава на душманите, да се просвещава народа е нещо важно. Този е най-дългия път. Аз мисля, че другояче, заедно с просвещението, да образуваме в един вид тайни общества за въстание да приготвим. А сами ще можем ли? По-добре помощ отвън да чакаме. Но никого не трябва да се надяваме. Ние ако не сме способни сами да се освободим, значи не сме достойни за свободата. Братя, готови сте да се борим за освобождението? Готов съм. И аз съм готов. Вече няма да сме рая, а комитетски хора. И ние искаме да живеем човешки, да бъдем напълно свободни в земята си. Стига сме се оплаквали и надявали на чужди лъжи, а вместо сълзи сега ще леем куршуми. Клетва трябва да сторим. Това е пътя. Революция! Дойде времето, братя. Нека бъде. Заклявам се в Евангелието, в честта си, в отечеството си, пред Бога и пред това често събрание, че от всичко, което ми се яви, няма да кажа на никого до смърт и до гроб. Заклевам се и обещавам пълно покорство на комитета. Заклевам се и обещавам, че ще работя за свободата на България, като залагам за святата тази цел живот и имот. Ако бъда предател и престъпник, съгласявам се да бъда прободен от оръжието на това съзаклятие, което има за длъжност да ме брани и право да ме съди. Заклевам се! Единство и работа ни трябва, народе! Вяра ли или път? Чуха ли те? Разбраха ли те? Разбъркаха ли народните работи? 22 септември 1872 година. Арабаконак. Обир, гордост, арести. 26 октомври. Димитър Общи съзнателно предава всичко. И всички предават всичко, което знаят. Пашата повиква един по един по-старите, първенци, учители и свещеници. Разпитвал за тебе, апостоле, показвал портрета ти и 20 000 гроша давам на онзи, който те предаде. Изкушиха ли се, дяконе, горделивият, достойният за свободата, руши ли това, което гради? Взели 30 сребърника, Юда, добро ли би
повече струва или не? Много ли са? Даскал, селянин, комитетски човек, народ? 12 декември. Последно писмо, апостоле! Нещо ви е разказано 100 пъти, че може да стане. Не сте ли виновни вие самите да страдат и други хора? Аз ви казах пред Димитър още, че той не е човек, който може да нарежда работите на своя глава. Тълкувам предателство истинско и предателство без защита, от страх. Нали сте се заклели да изпълнявате устава? Братя, за напред дързост, който не изпълнява клетвата, която е дал пред Евангелието, т.е. във вярата и честта си, той е най-ниският човек на света. По-добре е 100 години мъки честни, а нежели човек да тъпче честта и вярата си. Вървиш по пътя, дяконе, бързаш да превалиш времето, още време ти трябва. Вървиш през земята българска към Къкрина. На моста се люшна фенер и верига, проядена от мъглата. Заптии на моста, искат да спрат времето. Да разпознаят една сянка, втурнала се със сини очи в тъмнината на душите ни. От Къкрина, Търдово, да до София, дито за бик не се поддаде на изкушението, да влезеш в истинската си роля, да станеш водач на революцията. Подсъдимата скамейка не стана арена на освободителната борба. Длъжен се чувстваше, независимо от участта си, да спечелиш последната битка. Стремиш се да отклониш вниманието от останалите верни на клетвата, да потулиш вътрешната комитетска организация и да я спасиш. От бесилката не ме е страх, Господи, при Тебе душата си пратих, при Тебе ида. Кажи, че още не е готов народа за свободата и вяра имам, и с моята кончина не е свършил пътя, който трябва да извървите. Храма ли сте на вярата и честната свобода? Народе, работих за чиста и свята република. Сняг. 5 столетия трупал душите ни, крил до покрив, къща и сърца. Той все пак не успя да трупа следите. Там снегът и до днеска кърви. Знал той, имал сумът и път да върви. От въжето до вашите внуци, от султанския съд, чак до моята душа. Под мъчителен славен и треска, как би минал по него човекът пеша. Пък дори да се казва и Левски, как би минал по него с раздадена кръв. С дух раздаден и сетне възкръснал. Пък дори не човек да се казва, не е апостол, а Бог да е кръстен. 2 следи в снега, в най-чистия сняг. От въжето до всички години.
страна. Това, което трябва да правим, е да обичаме нашата България. Или на юг от синята река, говори ли на български сърцето, България си моята страна. Вековна и красива, растат щастливи твоите деца. Знай, че любовта към теб, Родино, е вечен огън, страх и светлина. И колкото да свитам по земята, и колкото да срещам красоти, за мене няма друга като тебе. България, единствена си ти. И колкото да свитам по земята, и колкото да срещам красоти, за мене няма друга като тебе. България, единствена си ти. България, единствена си ти. България, единствена си ти. България, където сме родени, тук живее българския дух. Додето там високо бди Балкана, и в нас тече кръвта на Аспарух. И колкото да скитам по земята, и колкото да срещам красоти, за мене няма друга като тебе. България, единствена си ти. И колкото да скитам по земята, и колкото да срещам красоти, за мене няма друга като тебе. България, единствена си ти. За мене няма друга като тебе. България, единствена си ти. Браво, деца, благодаря ви. Събрахме се. Благодарим ви, мили родители. Това беше всичко от нас. Надявам се да сме ви... Госпожо Николова, да поздравите децата малко. Колеги, че във времето, което видяхме представено от нашите родолюбиви третокласници, думите са излишни и да си пожелаем да има повече българи като Васил Левски. Поздравления, дечица! Благодаря ви!